Аз си задох това дете на масата, не знам кой е въобще. А така, я виж кой удръж котето. Маци, пис, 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 пис. Маци, писи, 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 пис. Да. Дръж котето за лапичката. Дръж котето за лапичката. Къде е? А така, я виж как го завъртя. А така, браво. Къде е котето? Мас, пис, пис, пис. Пис, пис, мърмял. Мърмял. Писи, писи, пис, мърмял. Диригенте, какво става? Пис, пис, мърмял, какво правиш ти? Ти да не се препарира.